Кирил Цонков и Ордан Дюров, родени во Бугарија, бугарски државјани кои за себе велат дека се македонци. Колку мина има како вас овде во Бугарија? България може да има над 2 милиона македонци, ама които просто не им се дава тази възможност да се наричат македонци, защото държавната власт е яко застъпила от 1964 година. Тодор Живково време не. Точно така, от 1964 година Тодор Живков абсолютно отрече македонската нация, а и тогава също беше дошъл... Добро, но вие в Бугария можете на попис да се изясните како македонци? Не може да си изясним, но малко е трудно. Преди години, като минаваха за подпис, беше минала една и просто не беше записала като българи. Аз ga извиках обратно да дойде и да оправиме работа. Тя също дойде, върна се и тя почна да протестира. Нема македонци, нема. Викам, слушай, аз какъвто се чувствам, такъв ще ме пишеш. Ти не можеш да ми кажеш на мене, аз какъв съм. По попису сте запишени като македонец? И после тя не запише се като македонци. Колко како вас изяснат и како македонци има в Бугария? Тогава некъде около 10 000 македонци се изясниха тогава, тази година, но те фактически после при брояването некои ги ликвидират, защото некои път правят подписите с молив, а не с химикал. Ордан, како живеете? Вие сте цел живот поминати в Бугарија. Како се живее овде во Бугарија и како вие ја перцепирате македонско-бугарските односи? Много лошо се живее с това отношение българско към македонците. Зошто? Защото песните не ни дават да... Това 70-та година не даваха македонски песни се пеят в нашия край. Добро, сега сека да се пеят македонски песни у София, било къде? Едно, тогава не. Защото тогава били български песни, а що ги забраняваха тогава? Защото били македонски. И на сватби на такива работи не разрешаваха песни. Много бехме разочаровани тогава. Добро, сега може да ги слушате секаде, македонските песни в Бугарија. Сега и те ги пят вече. Много променени, тук всеки се опитва да... Добро, што е тогаш проблемот денеска меѓу Македонија и Бугарија? Сега за песните сега нема проблем. За песните... А на времето от 64-та до 70-та година аз са ми са взели над 200 плочи. Над 200 плочи са ми взели. Полицията немата дома, идват, взимат и... А денеска што е проблемот? Што е проблемот меѓу Македонија и Бугарија денеска? Еве, например, вие се соочувате ли денеска во Бугарија со проблем, ако на улица кажете дека сте македонци, дека се чувствувате како македонци, ви прави ли некој проблем овде државата? Ви шиканира ли? Между обикновените хора нема разлика. Аз, например, работех като багерист в големо предприятие. Там на мене името не ми знаеха като Киро, нали? Вика, той е македонец. Така се обръщаха с македонци. Докато държавните институции са против македонската нация. Обикновените хора не са. И що е проблемът со регистрацијата на Омилинни? Че нема македонци. Те това го отричат. Те драпат защита, викат с ръце и ногти. Ето, когато събирахме подписи за регистрацията, аз бех събрал тук в София около 50 подписа. И всичките ги беха викали в полицията. И мен са ме викали жената, децата. И що ви прашуваат в полиция? Те ти задават въпроси. Какъв се чувстваш? Казваш македонец. Аз така. Какви пари получавате? Така са ме питали. Викам, никакви пари не получаваме. От никъде кой ще ни даде пари? Никой не дава. Добро, како вие ги сваќате идните македонско-бугарски односи? Како може да се подобри климата меѓу Македонија и Бугарија? Може ли да се реши тој проблем, особено во контекст на македонските евроинтеграции? Може да се реши
докато България се съгласи да признае македонци. Нека македонците си признаят там в Македония българите и тогава всичко може да е наред. Такива като националисти, като Слави Трифонов, Каракачанов, Захариева, това са излишни хора в правителството на държавата, които просто създават омразата. Те създават омразата. Обикновените хора не създават омраза. Отношенията между Македония и България могат да се оправят, според мен, каквото искат българите там в Македония, също трябва да се иска и за нас тук това нещо. Ќе гласате у неделя на избори? Ти гласиме, да. И за кого ќе Трябва гласате? да гласиме. Сега за тия къде протестираха, за те ще гласиме. Аз не. Защото ние нямаме наша македонска организация. Нямаме. И затова все пак трябва да гласиме за Бойко Борисов, за да може да се тръгне от тази власт. Стига толкова. Добре, ама ни една партија не е нешто многу наклонета Аз, кон съм- овие прашања за кои што зборите. Аз съм на друго мнение, аз съм със сегашната власт. Но мразя това, дето, ама нямаше начин с тия, дето се коалира с ВМРО. Отвратителна коалиция. Добре, ама за кого би гласале на вие на избори? Аз за ГЕРБ, за Бойко Борисов. Виж, аз лично това си е мое, нали? Апсолутно. Аз си го харесвам него. Пиче, да казвам ви го. Неко отношения, но Мислите дека Бойко Борисов може, ако го нема Каракачанов во власт, да ги омекне односите со Бугарија? Со Македонија? сърцето му е добродушно за мене. Ако няма тия националистически партии, които го притискат, това е факт, няма какво да говорим. Те настроиха целият народ тук, защото ако нещо промени Бойко, ще му отрежат главата, да си казват. Ще му отрежат главата. Значи вие ипак верувате дека Бойко без националистите може да биде пријател на Македонија? Аз мисля, че моето мнение е такова.